Взрива е умишлен, след като вече беше извършен оглед и необходимите процесуално-следствени действия, назначени са необходимите експертизи и след като идох и колегите от СОБТ, вече можем да сме категорични, че не се касае за случайно деяние или за авария или някаква повреда, касае се за умишлен взрив. Веществото, което е използвано, все още не е ясно какво е, но е минимално количеството, по-скоро за сплашване. Щетите, които са нанесени, предполагам сте ги видели, също не са големи, но общественият отзвук на такъв тип престъпления ни мобилизира до крайна степен и ще направим всичко възможно, което е в нашите правомощия, да стигнем до извършителя на това деяние. Работи се по няколко версии под надзора на окръжна прокуратура във връзка с образуваното досъдебно производство, докладвано е на окръжния прокурор. Проверяват се версиите, които сме изградили, започнаха да се назначават експертизи, разпитват се свидетели, очевидци се търсят, камери, всичко, което е в... което би могло да допринесе за разкриването на случая, се върши в момента или ще бъде извършено в най-скоро време, така че да се запазят всички веществени доказателства, които е възможно да бъдат иззети, да ги изземем и да ги приобщим по досъдебното производство. Собственика сътрудничи на разследването. Нямаме нещо конкретно, което да ни ориентира за това кой би могъл да го извърши, но така или иначе ние работим по всички версии и се надявам да имаме резултат. Спрямо от обекти на собственика на това заведение вече са извършвани насилствени действия и предишен път. Така че от предишните случаи и този може да създадем така по-цялостна картина на проблема, който се вероятно се случва в андерграунда, така че ще вземем необходимите мерки.